Продължаваме с нашата редовна рубрика Азия в развитие, в която обръщаме поглед към водещите теми от континента. Разбира се, Владимир Шопов, политолог и анализатор, вече е в студиото ни. Здравейте, добре дошли отново при нас. Днес предстои да говорим за фокуса на Китай. След, разбира се, доклада на премиера Ли Цян, който той направи по време на сесията на Конгреса в страната. Видяхме заявки за икономически промени, не само такива, разбира се. Казва се малка промяна в основните цели от 2023 година. Защо това не е някаква голяма изненада, разбира се, и каква е целта на новите цели? Да, не е изненада. Най-общо, ако трябва да се обобщи в едно изречение, да се обобщат параметрите, макропараметрите, които бяха приети, спокойно можем да кажем, че общо взето повече от същото. Основната причина е, че според мен две са основните причини. Първата е, че самия Китай иска сякаш да стабилизира основните макропараметри след няколко много трудни години. Хаотичното отваряне на страната след COVID ограниченията, нарастващите притеснения и критики, свързани с така, ключови процеси вътре в самата икономика, дефлацията, кризата в сектора на недвижимостите, драматичното намаляване на чуждестранните инвестиции. Така че от една страна те искат общо взето да се опитат така да проектират тези параметри, които видяхме през 2023 и през едната година. Втората причина, според мен, е, че ръководството търси някакъв по-устойчив модел на управление на страната, на стопанско управление на страната. И още сякаш продължава да се колебае по отношение на някои от инструментите, дали в каква степен да бъдат използвани. Тоест, търси така малко да спечели време, бих казал, за да вземе по-окончателни решения за това как от тук нататък ще продължи да се развива икономиката. Но е важно да кажем, че както и в предходни случаи, всъщност тази година се чуха повече гласове в сравнение с предходни години за това, че за съмнение по отношение на достоверността на данните. По принцип знаем, че това е традиционен проблем, който винаги се е коментирал. Колко точни са данните, които се представят. Например, за миналата година, знаем, че официалният растеж, който беше деклариран, 5,2%, в момента има поне 3-4 алтернативни оценки за този растеж, които са, разбира се, на достатъчно сериозни институции и варират в много голяма степен. Например, една от най-големите консултантски и анализаторски компании, които има много сериозно присъствие в Китай, по тяхна оценка ръста от миналата година е 2,1,5%. Всичко това всъщност не е тайна, че се цели да, така, свързано с амбицията на страната да възвърне всъщност позициите си като могъща икономика. Да, дискутира се в действителност този въпрос. Нещо много интересно от страна на Китай е това желание за раздвижване на самите пазари. Видяхме и една реакция на тези пазари след, разбира се, обявяването на целите от страна на китайското правителство след речта на премиера Ли Цян. Какво беше отношението на пазарите точно в този момент и каква смятате ще е посоката? Моето впечатление за реакцията на пазарите е, че като цяло беше негативно предпазлива, бих казал. Важно е да се отбележи, че основните критики към китайската икономика от миналата година до голяма степен остават неадресирани и нерешени с сегашния пакет политики, който беше представен.
Да, нали, повечето, така, повечето параметри са доста консервативни, дублират тези от миналата година, но, например, няма яснота как всъщност, в каква степен ще бъде стимулирана икономиката и въобще търсенето. Мнозина очакваха много по-агресивни фискални мерки. Между другото, една немалка част китайски икономисти през последните няколко месеца доста публично така агитираха за идеята да има по-амбициозни, конкретно таргетирани мерки, които да стимулират вътрешното търсене, което знаем, че продължава да изостава. Това на практика не се видя. Тоест, моето впечатление е, че пазарите не останаха впечатлени от предложеното. Разбира се, ако се вгледаме малко по-подробно в решенията, които се взеха, все пак има няколко важни неща, които набързо бих искал да отбележа. Има известен нов, вече по-ясно заявен фокус върху това, което, нали, Китайската комунистическа партия нарича новите производствени сили. Тоест тези сектори на икономиката, към които от тук нататък ще бъде все повече насочено вниманието, електрическите автомобили, зелените индустрии, изкуственият интелект, нови материали, високия клас производствени способности. Една заявка, че това стават приоритетите на страната всъщност. Да, точно така. Но вече дори в риториката, в официалните концепции, документи на страната, този фокус е, така да се каже, институционализиран. Тоест, това е сигнал. В китайската система на управление, обикновено, когато се направи такъв тип заявка, това означава, че се дава ясен сигнал на компаниите, че имат средносрочна и дългосрочна перспектива да се насочат към тези сектори. Но, например, имаше няколко идеи, свързани с сектора на недвижимостите, които знаем, че продължават, нали, да бъдат в тежка ситуация. Там също започна да се говори за нов модел. Но този нов модел до голяма степен все още първо има неясни финансови параметри. И стъпва до голяма степен върху идеята държавата постепенно да изкупи една част от тези вече построени така сгради, които очевидно няма да бъдат реализирани, това да бъдат извадени, така да се каже, от пазара и да бъде направена също една нова програма за, най-общо да го наречем, за предоставяне на социално по-затруднени семейства и по този начин да бъде стабилизиран сектора. Така че има някакви нови опити, по-свежи идеи как точно да, нали, да се решат част от поне от основните проблеми, но общата оценка е, че те са все още прекалено неясни, недостатъчно амбициозни и голямата въпросителна е как всъщност ще бъдат финансирани. Мнозина отбелязаха, че вярно ли, нали, бюджетният дефицит се предвижда да бъде в рамките на 3%, но за част от тези проекти всъщност централната власт всъщност ще се обърне към пазарите отново за пласиране на едни много дългосрочни държавни облигации, които по принцип те не са в особено голям размер, нали, за китайските мащаби, около 140 милиарда долара. Но важното е, че този тип публикации обикновено се издават в кризисни ситуации. Т.е. те само 3-4 пъти до сега са били издавани. Т.е. това се интерпретира като знак, че всъщност няма яснота дали е достатъчен финансовия ресурс, за да може наистина страната да се справи с тези предизвикателство в момента. Китай като че ли обаче не признава директно
за наличието на кризи, критични точки и моменти. Прави ми впечатление, че дори в самата реч на китайския премиер, момента с кризата при имотите, при недвижимите имоти, сякаш е по-смекчен. Сякаш това, което наблюдаваме в предишни години, заявката, че имотите са, жилищата са да се живее в тях, а не да се спекулира с тях, не беше на това ниво, на което я наблюдавахме. В допълнение нямаше пресконференция след самата реч. Каква заявка можем да видим тук? Какво послание? Това наистина направи впечатление на повечето коментатори, че настояването, че имотите не трябва да бъдат използвани за спекулация, този път отсъстваше от официалните документи. Но всъщност интересното е, че в сравнение с предходни речи, в тази реч все пак на няколко пъти доста ясно беше казано, че постигането на сегашните цели няма да стане лесно. Тоест, аз лично мисля, че и поради това нарастващо недоволство вътре в самото общество, този път сякаш тази традиционна триумфалистка риторика, на която сме свидетели, беше доста смекчена. Така, мисля, че целият тон на дискусиите и на дебатите беше доста балансиран, дори бих казал по-технократски, отколкото през предходни години. Очевидно, ръководството на страната си дава сметка, че момента не е подходящ така да се правят някакви нереалистични заявки. А иначе отсъствието и отказа от тази пресконференция, традиционна пресконференция, нека да кажем, на китайския премиер, според мен има известна символика. Историята на тези пресконференции е много интересна, защото всъщност те датират още от края на 80-те години, тъй като обикновено това е годишната сесия на китайския парламент на практика, в която биват фиксирани тези основни макроцели. И всъщност тази традиционна пресконференция е до голяма степен основният форум и основната възможност тези цели да бъдат представени и коментирани пред по-широката аудитория. Традиционно на тези пресконференции повече внимание се е обръщало на въпросите, интереса на западните медии, точно за да може малко по-детайлно да бъде обяснено цялостното мислене на китайското ръководство за това, което очаква да се случи през идната година. И за това канцелирането на тази пресконференция наистина беше посрещнато, дори бих казал, с изненада. Малцина го очакваха. Моето има много обяснения. Разбира се, аз основно бих изтъкнал това, че има известни притеснения за сблъсъци вътре в ръководството на самата партия. Но основната причина, ми се струва, е свързана с така общата политика на самозатваряне, на редуциране, на предоставянето на информация, на която сме свидетели през последните години. Да, последната година и ние в вашето студио сме коментирали по много параметри, важни за взимането на решения на компаниите. Вече на практика няма налична публична информация. Наскоро, спомняте си, беше спряно публикуването на информацията за младежката безработица. Няколко месеца нищо не се чуваше там какво се случва. Междувременно те преработиха методологията и преди месец някъде пуснаха едни данни, които нямат абсолютно нищо общо с данните от преди няколко месеца. Така че тук наистина става въпрос за едно така нарастващо самозатварено нежелание, дори ако искате толкова да бъде подробно представена и аргументирана макроикономическата политика на страната. Дори бих казал известно пренебрежение към мнението на общността, на инвеститорите и въобще на чуждестранните
наблюдатели. Така че наистина този елемент беше един от най-коментираните през тези дни. Да се върнем към един от приоритетите на правителството, технологичните иновации, модернизацията. Разбира се, тук няма как да не споменем автомобилния сектор, така възхода на китайските електромобили и конкуренцията на пазара в самия Китай. Какво се случва в този сектор, и който наистина е един от сериозните приоритети на правителството? Да, много неща се случват в този сектор. По принцип, само като контекст е добре да припомним, че всъщност инвестициите в електрическите автомобили е на практика един от най-така отколешните стари приоритети на страната. Всъщност първите програми за инвестиции в този сектор датират още от края на 90-те години. Така че всъщност от гледна точка на този тип управленски модел, при който се дефинират приоритети и след това към него се насочва много голям финансов ресурс, мисля, че сектора на електрическите автомобили е един от изключенията за сравнително успешно взети стратегически решения на по-ранен етап. Знаем също така, че дълги години китайците принуждаваха западните автомобилни инвеститори да оперират в страната чрез създаване на joint venture с местни компании, т.е. имаше един дълъг период на така активен технологичен трансфер. След това, преди 15-тина години, бяха стимулирани и местните власти на местно ниво да инвестират в регионално базирани компании за производство на електрически автомобили. И на практика към 2019 година в страната функционираха над 500 компании. Те вече са редуцирани до стотина. А вече страната има и свои така индустриални шампиони, да ги наречем. Случващото се там е, че има известно забавяне на този пазар. Има свръхкапацитет, който притеснява все повече западните държави. И има така изричен мандат от партията тези производства да бъдат максимално бързо изнасяни, да бъдат реализирани на огромните обеми произведени коли, за да може тези компании китайски да се позиционират максимално бързо на западните пазари, особено в период, в който западните автомобилни гиганти очевидно продължават да изостават в разработването и произвеждането на тези коли. И това, разбира се, както знаем, доведе и до доста остра реакция и от страна на Европейския съюз, и от страна на Съединените щати. Моята лична прогноза е, че ние съвсем скоро ще станем свидетели на налагането на доста високи мита, тъй като цената на изоставането на европейските и на американските компании в този сектор конкретно е прекалено висока и от общо стопанска гледна точка, и от политическа гледна точка дори. Така че това е най-общо според мен така общата динамика и посока на движение в този сектор. В действителност китайските електромобили като че ли се оказаха един трън в петата и за Европа, и за САЩ. За съжаление не ни остана време да коментираме много интересна тема, именно свързана с китайските електромобили в рамките на САЩ, но пък се надявам в рамките на следващото ни издание да успеем да я обсъдим. Много благодаря за днешното участие.